виното от хладилника. Много вкусно. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако съм ви била полезна с това видео, харесайте го и споделете с приятели. А ако все още не сте се абонирали за каналът ми, направете го и не забравяйте камбанката, за да получавате на време всички мои нови видеа. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи. Чао, чао! Масата забравих, че трябва да сложа домашно сладко.